са супер! Но понякога се разсеиват. Решихме да използваме това, като вдигнахме шум около супер яката апликация Bump Alert. Тя те известява, ако засече пред теб човек, стълб, ограда или друго градско препятствие. Тя бе насочена към младите хора, които не вдигат глава от телефона си, дори когато се разхождат по улицата. Създадохме специално видео, което разказваше за мобилната апликация. Ето и самото видео. Помисли, че ще се удара, нали? С Bump Alert, смартфон приложение, което ние разработихме, вече няма такава опасност. Може да се разхождаш и да гледаш в смартфона си, без да се притесняваш, че ще се удариш някъде или изобщо да се притесняваш за живота си. Идеята за Bump Alert иде от Сашо. Преди 2-3 месеца получих комотио, след като се ударих в един стълб. Точно бях направил много яка снимка и исках да я кача. И докато се оплодваше, всичко им пречернява. Нямаше снимка, нямаше нищо. Не е само той. Всеки ден над 900 000 души се озовават в болница след сблъсък с стена, друг пешеходец или ограда. С Bump Alert решихме този проблем технологично, за да не се налага да ходим с каски по улицата или с хора водачи. И ето какво се получи. След като стартираш приложението, то стои активно в телефона ти и те предупреждава всеки път, когато пред теб се изпречи препятствие. В момента провеждаме финалните тестове на Bump Alert. И ако се регистрираш до края на август на нашия сайт, ще можеш да го свалиш напълно безплатно. Самото видео водеше към създадения от нас сайт на Bump Alert и събра над 40 000 гледания, само в YouTube. След това мина през Twitter, Facebook и накрая напусна границите на България, за да получи ревюта в Англия, Америка, Русия, Китай и още. Като част от промото за тази апликация създадохме и City Light, който издава сигнал, когато го доближиш. Първо, това спаси мнозина от изненадващо комоцио и второ, улови хора в реални ситуации и ги отведе на сайта на Bump Alert чрез QR код. На самия сайт потребителите откриваха един единствен бутон – повече информация. И оттам разбираха цялата истина. Сигурен съм, че с нетърпение очакваш появата на Bump Alert. За съжаление, такова приложение не съществува. Извинявай, ако сме те подвели. Вдъхновението за Bump Alert дойде от City Emergency Brake. Супер яка технология, благодарение на която Volkswagen Up спира вместо теб в критични ситуации. Ако шофьорът отпред рязко набие спирачки, например. Има и други впечатляващи технологии, но за тях най-добре попитай в шоурума. Volkswagen. Das Auto. Имаше и резултати. Продажбите на Volkswagen Up се увеличиха с 450%.